уважаеми зрители. Вие сте с предаването Държавност, общество, сигурност. Гледайки какво става в света, трябва повече да си ценим държавата. Държавността и да я крепим, вместо да я рушим. Дали си вадим поуките, ще видим в следващите месеци. За това ще говорим днес. Ще говорим за близкият горещ изток. Ще говорим за това, вярна ли е английската стара поговорка, че когато загърмят топовете, преговорите стават трудни. Добър ден и добре дошъл на Валентин Радомирски. Дипломат от кариерата, изпълнителен директор на Института за икономика и международни отношения. Бивш. Вече бивш, да. Да, правите ротации. Да. Модно е. И така активен член на Българско дипломатическо дружество. Цял живот с дипломация. От най-ниското ниво във външно министерство до посланник. Дипломатическата работа призвание ли е? Професия ли е? Изкуство ли е? Или е наука? От всичко по-малко, бих казал. Примерно един посланник трябва да разбира от всички тези неща, които говорихте, защото той присъства на премиери, той присъства на научни конференции, той присъства на преговори, които изискват дипломатическо майсторство и така нататък. Така че от всичко по-малко. А характерови особености? Трябва ли да е по-спокоен? Да, задължително. Задължително трябва да бъде спокоен, защото има най-различни истории, от чисто битови до много сложни политически, както в страната на пребиваване, така и в връзките със собствената си страна. И понякога се налага да се сдържат емоциите, за да може да се постигне правилното решение на проблема. А защо наблюдаваме последните години кибрити в полето и на дипломацията, и на държавното управление? Почвам от изток на запад в целия свят и региони. Моето лично мнение е, че това е обща тенденция. Живота стана много по-динамичен, изискват се много по-бързи реакции, малко е времето за обмислене на решения, понякога се действа именно от тази гледна точка на повече на емоциите, отколкото на обмислене на всички варианти с последствията от всеки един от тях и така нататък. И това оставя впечатлението, че това са хора, които нямат тези качества. Не, просто обстановката е такава. Тя изисква много разум, а няма време за често пъти за вземане на разумни решения, тъй като обстановката се мени буквално с часове. Вие виждате какво става и през последните дни в целия свят, не само в нашата страна. Българското дипломатическо дружество има чудесна реакция. Ето по повод на ставащото в Близкия изток, има позиция на Българското дипломатическо дружество. Бяхте сякаш първи, преди една седмица. Връщам се по-назад, когато публикувахте годишния доклад за анализа на 22-а година на дипломатическото дружество. Вътре има анализ не само на външнополитическите връзки и изпуснатите възможности, но има анализ на енергетиката, на селското стопанство, на социалната сфера. Четат ли ги управляващите тези ваши неща? Надявам се. Нямаме точна информация, четат ли ги, имат ли предвид нещо от тях, но се надяваме, че е така. А що се отнася до годишните прегледи, които правиме на външната политика, това е една инициатива, която дружеството започва 2019 година. По време на COVID-кризата, когато бяхме лишени от възможността да правим това, което обикновено правим, конференции, дискусии, кръгли маси и така нататък. Тогава, тъй като контактите бяха забранени, започнахме да публикуваме книги. Публикувахме няколко книги с издателството Изток-Запад, на къде върви света, на къде върви Европа.
А през януари всяка година от тогава до сега, вече 4 години подред, публикувам и такъв годишник на външната политика през предишната година за света и България. Той, разбира се, не може да обхване всички проблеми, но се стараем да посочим най-важните тенденции, тъй като понякога, поне от гледна точка на тази информация, която прониква чрез медиите в нашето общество, не всичко става ясно. А има и някои различия, които ние констатираме от наша гледна точка, именно специално за българската външна политика, а също и за някои процеси, как са отразявани в нашата страна от вашите колеги в медиите. Ако ви попитам сега с заглавието на вашата книга на дипломатическото дружество, на къде ви света, кой поръча случващото се в Близкия изток? Кой поръча на Хамас нападението? Американците казват на това въпрос за 1 милион или задайте ми по-лег въпрос и така нататък. Това е най-трудният въпрос, може би. Аз вече говорих на две места за това, че за парадоксалното в този конфликт е, че всички имат интерес. Интереси едни или други в този, за този конфликт да се разгори, а от друга страна почти всички имат интерес той да не се разгаря до край. Това е конфликт, който води в древни времена, няма да спирам на историята, но започва с това, че след Втората световна война прииждат допълнително към евреите, които се населяват след Първата световна война, редица евреи в палестинските земи. И 47-ма година Англия, която до тогава, това е английски протекторат Палестина, след разпадането на Османската империя, вдига ръце и казва, аз повече не искам да се занимавам, тъй като там е насилие между евреите и палестинците започват. Евреите се настаняват на палестински земи, започват да гонят палестинците по един или друг начин. Нещо подобно на това, което ставаше в Косово. Прилагат се всички маниери, които видяхме и в Косово, между другото. Примерно, изкупуват се на песнословни цени имоти, а ако не е съгласен, започва терор на семейството. 1948 година Обединените нации са принудени да вземат решение по въпроса и тогава се излиза с решението да бъдат създадени две държави – Израел и Палестина. Определени са териториите, но веднага след това израелтяните, новата държава Израел, започва война срещу палестинците, разширява тази територия, която е дадена като мандат от Обединените нации, завзема нови земи и в резултат на още няколко войни, последната от които е 73-та година, имам предвид между арабските държави, които са наоколо, тъй като има 67-та година, 73-та година голямата война. Тези войни горе-долу оформят сегашното състояние на държавните граници на Израел, в рамките на който има две области, населени с палестинци. Това са Западния бряг и ивицата Газа. Преди около 20 години, в началото на този век, в Организацията за освобождение на Палестина, която беше ръководещата в палестинското движение за освобождаване на техните земи и създаване на палестинска държава съгласно резолюцията на Обединените нации, настъпи разкол. Образува се едно радикално крило, което се нарече Хамас, и друго, което се нарича Фатах, което е по-умерено и което общо взето си взаимодейства през последните години с израелците. Докато Хамас се сближи много с радикални организации от типа на Хизбула, от типа на ислямски джихад, и не признава въобще възможността да има израелска държава. Да, това има идеологията, да. Това е смисъл. Така както израелците не правят всичко възможно, с подкрепата между другото на Съединените американски щати, които винаги гласуват против това, да има палестинска държава, независимо, че на думи казват, че да, така може да бъде решен въпроса, но когато става въпрос да бъдат предприяти конкретни стъпки за оформяне на границите, на коя ще бъде столицата, защото по това решение на ООН, което все още е валидно между другото, би трябвало столицата да бъде и на двете държави в Йерусалим, който да бъде разделен.
Там нещата са изключително пък тежки, тъй като става въпрос за светините на всички световни религии. С изключение на азиатските, на хиндуизма и синтоизма. Бил съм в района Йерусалим, охранявани от въоръжени войници. Така че да видим, това, е, това беше пътя, кой, през който имаше много мирни конференции през последните 50 години, много опити. Но ако се съсредоточим на сегашния конфликт, за да се върна към вашия въпрос, той започна да се оформя като все по-разгряващ се през последната година. Вярно е, че Съединените американски щати правиха всичко възможно района да бъде умиротворен по начина, по който те го виждат. Няколко американски президенти отчитаха миротворство в района. Да, даже 8 дни преди конфликта Саливан, сегашният съветник на президента Байден, каза, че никога Близкият изток не е бил по-мирен. Това беше 8 дни преди съботата, в която Хамас нападна Израел. Те положиха доста усилия. Два големи проекта бяха осъществени. Единият за сближаване между Саудитска Арабия и Израел. Започнаха преговори за установяване на дипломатически отношения. На базата на съглашението, така нареченото съглашение Авраам, което беше подписано преди няколко години с няколко други арабски страни и с които бяха полурегулирани, така да се каже, отношенията. Йордания и Египет. Те са по-отдавна, но с още две страни арабски. Въпросът е в това, че имаше още един много важен проект, който американците успяха преди два месеца на срещата в Нью-Делхи да прокарат. Това беше така наречени икономически, транспортен, логистичен коридор Бомбай-Хайфа. За който бяха подписани документи. Според източниците, които поне аз ползвам, са осигурени от американците големи финансови средства, за да бъде построена тази част от железопътната линия, която сега около 870 км през Саудитска Арабия, която да свърже йорданската и линиите в долната част на Арабския полуостров. Така че с контейнери от Бомбай до Арабския полуостров, с железопътна линия до Хайфа и оттам вече за Европа, се смяташе, че от 20 до 40 дена, какъвто е сега срока за доставка на индийски стоки и от страните около Индия, се смяташе, че ще бъде намалено това някъде дори до 2 до 4 дена при добра организация на всички ресурси. Този проект беше пряко съперничество на китайския един път един пояс. Пряко засягаше Иран и Русия, защото те планират друг коридор, който да излиза долу в Бенгалския залив, север-юг. И затова бяха подписани пък споразумения през тази пролет. Така че тук се намесиха много интереси. И американците общо взето на пръв поглед печелеха. В същото време израелците имаха много, много затруднено вътрешно-политическо положение, тъй като Нетаняху не успя да спечели убедителна победа и трябваше да направи коалиция. Той направи с крайно десни националистически израелски партии, които го призоваваха за много строги мерки към палестинците. И се започнаха провокации. През пролета имаше провокации срещу втората по значение за мюсюлманите Джамия Алаксия в Йерусалим. Бяха арестувани над 350 човека, включително жени и деца. Имаше, разбира се, големи сблъсъци. Имаше много провокации надолу по кибуците, които Израел незаконно построи, които не бяха признати от международната общност. И още ред други неща. Но преди всичко Израел през цялата тази година, и особено Нетаняху, призоваваха американците да се подготвят заедно с тях за нападение, за справяне с Иран. Последното, което беше преди около 20 дни, Нетаняху каза, че израелците могат само за една седмица да изготвят, иранците, извинявайте, могат само за една седмица да изготвят атомна бомба. И поради това се налага в следващите дни Иран да бъде нападнат. Американците в интерес на истината през цялото време сдържаха това нещо. Такава война за тях не е в момента. Не бих казал осъществима, не е желателна.
Иранската армия, която е 1 милион, е много добре въоръжена, много добре подготвена, много добре мотивирана. Разбира се, в Иран има проблеми, има едно огромно малцинство балучи, даже Кондолиза Райс, която беше направила през 2006 година плана за големия Близък изток, с който планираше създаването на две нови независими държави, Курдистан и Балучистан, от двете страни на Арабския залив, които очевидно щяха да бъдат така американски, близки до Съединените американски щати, биха осигурили сигурността на корабоплаването в Персийския залив. Това не стана, този план не стана, но той не е спрял да се осъществява и връзките с балучите, които са едно солидно малцинство в Иран, продължават. Даже последните протести през последната година в Иран в голяма степен бяха в този район. Добре, как ще коментирате това, което вчера министъра на външните работи на Иран Амир Абдулахин каза, че лидерите на уста на съпротивата няма да позволят националистския режим да предприеме каквото и било действие в Газа. Казва, че е въпрос на часове лидерите на уста на съпротивата да се намесят. Затова исках да опиша обстановката, в която се намира Иран от дълго време, но особено през последните месеци. Една от причините за този конфликт, който ние вече не споменаваме, беше само преди 2 месеца в Азербайджан и Армения. И така наречения Зангизурски коридор, който да свързва една област на Хичеван, която е извън самия Азербайджан, до която е населена с азери, трябваше да се прокара той. Но ако той се прокара, той ще прекъсне връзката между Иран и Армения. Една изключително важна връзка за двете страни по ред причини. И иранците се съсредоточиха над 150 000 души войски, включително от корпуса на гвардейците на исляма, които са най-боеспособните им части, на границата с Азербайджан. И ги държат там вече около 6 месеца. И строго предупредиха турците и азербайджанците да не мислят за подобно нещо. Въпреки това, от азерска страна от време на време се появяват тези искания. Даже в последните разговори, които имаше Алиев с на Запад, имаше нещо подобно, че се преговаряли отново как да бъде отворен за Газурския коридор. В същото време, от другата страна на Иран, в допълнение на това, което се знае отдолу от Персийския залив, където е разположен американския флот, от другата страна, откъдето е Афганистан, се възобнови един стар конфликт иранско-афганистански за водите на една река. Талибаните се съсредоточиха доста големи сили на границата с Иран. Тоест Иран се почувства обкръжен. Така че Иран, от тази гледна точка, ако вземем всичките тези събития, би могъл да бъде този инициатор на нападението на Хамас. Много лесна би била тази хипотеза. В същото време може да бъде лесна хипотезата, която биха поддържали противниците, че Нетаняху е заинтересован да накара Съединените щати най-накрая чрез решителни действия да се намесят, въпреки нежеланието им. Да се намесят на страната на Израел, защото Израел наистина смята, че Иран е екзистенциално опасно за съществуването. Да, конфликта не е ли спасителен пояс за Нетаняху? Да. Именно. И е мит това, че се е провалил Мосад, че не е имало информация, просто нямаше действие срещу информацията, според мен, която са имали. Все повече хора се изказват в подкрепа на тази хипотеза. Няма доказателства за това нещо, но доказателства обикновено за такива неща се появяват много по-късно, както се появиха за това какво е знаел Сталин за Втората световна война от своето разузнаване и че е знаел, че се готви нападение, дори датата е знаел, но не е предприел съответните действия по стратегически причини, както казват неговите привърженици. По същия начин Рузвелт го информира военното разузнаване, той дешифрира грамите на японците и му докладва за готвящото се нападение, но той не взима мерки, ръководството на Белия дом не взима мерки, защото по този начин се осигурява да бъдат подкрепени действията му за влизане във войната.
съпротивата на изолационалистите по това време срещу политиката на Рузвелт за влизане в войната на страната на съюзниците е огромна и тя е ликвидирана с нападението на Пърл Харбор. Тоест, винаги когато има един такъв факт, в който са засегнати чувствата на хората от коварството на врага, политическите аргументи са много малко. И те помагат на този, който го е направил. Поради това тази хипотеза ще вирее, може би, още дълго, докато не се намерят, не бъдат публикувани доказателства за едното или за другото. Както и онази хипотеза за нападението на двата близнака в Нью-Йорк на 11 септември. Да. Или хипотезите за Кенеди. По същия начин има неща, които трудно ще бъдат разбрани. Уста на съпротивата. Кои са в уста на съпротивата? Това са ислямски организации, крайни, голямата част от тях обявени от международната общност, включително от ООН, за терористични. Специално в това нападение, което беше миналата събота, участват две от тях – Хамас и ислямски джихад. От другата страна в Ливан е Хизбула. Значи има една разлика, разбира се, която е съществена въобще за Близкия изток и за мюсюлманския свят. Има шиити, има и сунити и има също радикални крила и в двете групировки. Така че помежду им също има търкания, има различни виждания. Талибаните не са обаче в тази, въпреки че също бяха обявени за терористична организация, но не са смятани за тази ос, тъй като има противоречия между тях и Иран. Така че на кого ще разчита точно Иран в момента? Това са очевидно групировките, които се намират в Ирак. Там има силни проирански настроения. Групировки, които се намират в Кюрдистан, ирански, проирански, и които общо взето са в момента са в недобро състояние, тъй като там е една зона, която американците контролират и кюрдите доста силно. И в Сирия. В Сирия и в Ливан. Най-силно от тях, разбира се, има и други, разбира се, в други страни, примерно Египет, където е тя е в дълбока нелегалност ислямски джихад, но той съществува и той беше разбит и беше реален съберник на сегашния президент Сиси, преди той да дойде на власт. Така че има доста сили. Смята се, че имат много привърженици и скрити групи, спящи групи в много страни от света. Оказва се, че съби са произвеждали част от ракетите, с които бомбардират Израел. Един факт, който сега става известен, че има изградена военна промишленост в ивицата Газа. Тоест, ракетите, които ползват, не са само ирански, а са и техни собствени. От една страна, от друга страна, очаквате ли, че утре Байден трябва да е в Израел? Путин е в Китай? Че точно в този момент върху Израел се оказва натиск да не осъществява масивната акция на отмъщението, заканата, че ще унищожи, че ще премаже, че няма да остави следа от сгради, от военни обекти в ивицата Газа, или тези усилия, които прави света, ето и едно съветско предложение в съветско, казвам, руско в Съвета за сигурност, беше отхвърлено, че ще дадат резултат като дипломатически усилия? Ще мисля да се надявам. Другият въпрос е, че израелското правителство в момента е поставено в изключително тежко положение. Само се постави по редица обстоятелства, подаде се на емоциите в първия момент. Наистина това е най-голямата загуба на живот на израелци от 1973 година. Рухнаха редица митове и може би това ги накара да бъдат по-емоционални, отколкото трябваше. Но те се вкараха в един капан, от който трудно се излиза. От една страна вече те са обещали, че трябва да унищожат Хамас,
Но унищожаването на Хамас далеч няма да бъде лесна задача, защото Хамас е прокопал неедифициран брой тунели с огромна дължина, които са оборудвани. Даваха снимки на част от тях покрай по стените им с осветление, с прокарано електричество вътре, с осигурен въздух и така нататък, и така нататък, складове с храни и оръжие. По самите стени на всички коридори има приспособления, на които са закрепени ракети или други муници. Така че това е наистина един подземен град. Този подземен град започна да се развива преди 20 години, когато бе наложена блокадата от генерал Шерон на Газа. И първите тунели бяха прокопани през границата с Египет, за да снабдяват Газа с необходими стоки извън това, което се доставя. Защото Израел, в блокадата на Израел, който контролираше външния периметър на Газа, беше доста, бих казал, стриктна. Примерно, те бяха определили 2230 и няколко калории на човек и умножаваха по населението на Газа и пускаха само стоки с толкова калории хранителни. За да не може да се действа извън това. Сега едно население от 2 милиона и 600 до 2 милиона и 800, както казват, в което има различни хора, разбира се, има различни необходимости, както в храна, така и в други вещи. И първите тунели бяха прокопани именно от тази гледна точка. Доставка, незаконна доставка спрямо блокадата на стоки от първа необходимост и други неща. Допълнително те обаче бяха веднага усвоени така в първите още месеци от Хамас, който започна да прекарва оръжие, да прекарва части и който успя да създаде една огромна база в този подземен град. Колко голяма е? Колко голяма е промишлеността, която долу са успели да развият. Доколко тя им е дала възможностите, които показаха в събота с нападението, доколко тези възможности са с доставка на произведени от Иран, Северна Корея или продадени на черния пазар в Украина оръжие, предстои да се изясни. Имаше снимки. Доколко те са достоверни, фейк нюс или не фейк нюс, но примерно в една от тях се твърдеше, че първия танк Меркаба, който е унищожен от дрон, е с граната, произведена в България. Ние такива на Хамас не сме доставили директно. Така че някой, на когото сме доставили ние, очевидно не си е спазил задълженията по така наречения end user сертификат, сертификат за крайен потребител, да не го продава пълно там. И в щатите излязоха публикации за това, че корупцията в Украина дава възможност за препродажба и за корупционни сделки с оръжията, които доставя Европа, да кажем. На следващия ден беше интересно, че след излизане на тези публикации, даже забрах номера на бригадата, която е в Западна Украина. Беше арестувано цялото ръководство на тази бригада, но и администрацията на този център, в който е разположена там. Разбира се, казаха, че това са по политически причини, но всички го свързаха с американските публикации за корупция. Още повече, че в тях се цитираше именно тази войскова част, откъдето се излезли една голяма част от оръжията. Добре, можем ли да говорим за пак по чужди публикации, че Трета световна война е започнала, само че тя има друг характер, мрежови характер. Това са започнали конфликти в различни райони на света и предстоящи конфликти сочат Китай и Тайван, сочат Пакистан и Индия. Аз лично смятам, че миналата година през февруари беше началото на края на подготвителния период за войната, голямата война. Подготвителният период започна съвсем тихо за голямата публика някъде през втората половина на първото десетилетие на нашия век. Тогава американците около 2005 година за пръв път на сериозно ниво, на нивото на администрацията на президентската, реализираха, че Китай се измъква и то много бързо. До тогава те не вярваха, че Китай може да продължи да се развива с тези темпове, които той се развива вече доста десетилетия.
Поставената цел от Дън Сяопин от 80-та до 2000-та година на миналия век да увеличат четирикратно брутния си вътрешен продукт беше не само достигната, но и надмината. Въпреки твърденията на всички големи западни икономисти, че подобно нещо, първите големи резултати, 15-16% годишен принос, прираст са възможни поради ниската база на Китай. Но когато базата стана голяма и те продължиха да поддържат такива темпове, се видя, че Китай със своята политика очевидно има икономически инструменти да поддържа нещо, което на Запад не е познато. И тогава за пръв път се появи опасността, неоспоримата до 2005-2006 година тотално хегемония на Съединените американски щати след разпадането на европейската социалистическа система, може да бъде поставена в опасност. И се появи новата стратегия, която общо взето ни доведе до сега. Тя се наричаше стратегия на сдържането. Сега виждам, че в току-що проекта, който нашите са публикували тук в България за нашата стратегия, тя се нарича вече възпиране. Но всъщност тя беше стратегия за това да без да има голяма война, която да засегне и да бъде унищожителна за цялата земя, включително и за американците, да бъде запазена хегемонията на Америка. Като минималното е да бъде запазена като най-силен център, ако все пак има многополярен свят, максималното е да бъде абсолютна хегемония. Има ли връщане назад? Създаването на БРИКС, създаването на други центрове в световната политика и икономика, според мен не може да се върне назад и да осигури хегемонията на щатите. Опитани бяха всички средства. Ако вървим от 2005 година на там, 2007 година ги предупреди Путин в речта си в Давос, но 2009 година беше опитана икономическа криза. Тази стратегия, за която ви казах, всъщност има изтощаване на потенциалните конкуренти на щатите, които биха могли да застрашат хегемонията. Например, Европа, която беше не само слабена, Европа, който и да бъде. Който и да бъде. Започвайки с Китай, мисленето за Китай и до някъде финансовата криза в 2008 година беше повече насочена за това Китай и китайския юан, който китайците до тогава държаха извън системата на свободно регулиране на пазара, да бъде ударен. Не успяха. Не успяха цветните революции, не успяха COVID-кризата. И пристъпиха към другия план. Очевидно трябва да бъдат създавани конфликти по цялата дъга на потенциалните конкуренти на нещата, които са, между другото, те са специфицирани във всички документи на САЩ. Това са от Северна Корея през Китай, Иран, Русия и Беларус. Това са основните страни, по границите, на които трябваше да бъдат създавани, и се вижда, че се разгарят от една година насам конфликти един след друг. В момента след Украина се разгоря конфликта миналата година и сега в Кавказа, и той ще продължи. И както виждаме вчера, с решението в Грузия на Конституционния съд за евентуално импичмент на президентката. Конфликта в Близкия изток. Средна Азия имаше няколко конфликта в Киргизстан, в Таджикистан. Тя е изключително важна област. Бирма миналата година, тази година в Пакистан преврата военния и ареста на Имран Хан. Т.е. по цели този периметър да се създава конфликти, които биха отвличали вниманието и изразходвали силите и средствата на потенциалните конкуренти на Съединените американски щати. Казахте дъга. Дъга ли е стратегията за трите морета? Страните и усилване на този черноморски военен фронт? Стратегията за трите морета беше извадена и изступана беше от пръхта един стар план на Пилсудски. И той беше направен с... Първо поляците започнаха да го пропагандират, но след това той пасна на плановете на НАТО в момента, в който Турция започна да се сближава с Русия. Той беше изваден, за да може да се укрепи този фланг отгоре до долу. И ако общо взето, според мен,
А в Съединените американски щати няма проблем за, с Полша, с Балтийските страни. То специално за Румъния и най-вече за България, поради исторически особености, те нямат особено доверие на, на тези две държави. И затова те трябваше в тях да бъдат извършени, включително с подобни инструменти като Триморието, да бъдат извършени промени, които да доведат до укрепването им, ако и по-натам турската политика започне да, да се отклонява все повече и повече към запазване на своите национални интереси, а не на общите, така както ги виждат американци, интереси на НАТО. Говорим за стратегии и за национални интереси. България има ли стратегия за външна политика, включваща български национални интереси, или продължаваме да клакерстваме на това, което казват Съединените щати или Европейския съюз? Когато аз бях съветник на министър-председателя по национална сигурност и външна политика, само тогава имаше близо 1000 различни стратегии в различните отрасли. В това число имаше и за външната политика, имаше и за военните, но те се обновяват почти всяка година. Сега в момента се пишат нови, но в голямата си част до това, което аз познавах тогава, не мога да говоря за сегашните, бяха копи-пейст на, от други държави. И не отговаряха в този смисъл напълно на нашите национални интереси. Какви са нашите национални интереси, е много сложно също да се определи, защото самото ни общество е разделено, дълбоко разделено. Аз лично смятам, за разлика от, може би, официалната гледна точка, че която и в новия проект на такава стратегия, поне военните днес чухте един такъв коментар, са обозначили Русия. И затова ние трябва да възпираме Русия. Аз твърда, че в нашата история, 13-вековна история, опасността за нас, и ние генетически знаем, винаги е идвала от Юго-Исток. Византия, Турция, и не смятам, че тези попълзновения някъде още са забравени. Ако погледнем реално, печата, примерно, от време на време, почти във всички страни, се появяват различни техни националистически теории. Имам предвид дори нашите съюзници. Румъния, Гърция, Турция, не говоря за Сърбия, не говоря за Македония и така нататък. Така че ние трябва има да помислим сериозно. Има Гърция с Турция, заминава гръцкия министър-председател за Израел и той. Да. Нещо сме изолирани от участие в тези процеси. Напротив, ето ние направихме миналата седмица, най-накрая възобновихме този тристранен формат за срещи на, на премиерите на трите държави. Румънците, гърците и българите. И ние бяхме инициатори. Само че аз смятам, че това беше направено по поръка на НАТО. То се състоя около 40-50 дни след срещата в Вилнюс. Затова и те всичките говореха за свързаност главно. И това беше главното, поради това беше дошла и комисарката от Европейската комисия. Те са говорили главно за проекти, които имат военно значение в момента за конфликта за Украина. Нашата инфраструктура се оказа несъответстваща на това, което се изисква да бъдем в фронтова зона. И сега скорочно ще бъдат строени маса проекти. Няма лошо. Тези проекти ще бъдат използвани за цивилни цели. Но очевидно, че ние трябваше да ни подсетат, че ние сами можем да използваме това. Въпреки, че тук в България имало много такива съвети към управляващите, но не бяха послушани. Така че да се надяваме, че ще бъде построен и тунела под Петрохан, и тунела под Шипка, ще бъдат построени скоростна магистрала, която да свързва Александрополис, да речем, с Румъния. Железопътната, по всяка вероятност Хасково ще се превърне в един огромен железопътен възел, така че да могат да се прехвърлят не през Дарданелите и Босфора редица неща, а да се прехвърлят... За основната база край Ямбол? Да, да, тя е на пътя. Тя ще бъде на пътя и тя трябва да бъде изградена с огромни инфраструктурни връзки. Така че това е нещо, което се развива и то не е толкова колкото поради това, че нашите решиха и осигуриха средства, а защото това беше решено в Вилнюс със създаването на тези бригади, изнесени напред. Тоест, като с глобализацията. Не участваме в нея, тя се разиграва на нашите територии. Да. Въпреки, че глобализацията, така както беше пропагандирано доскоро в нас,
във всички сфери на живота, включително и политическата, очевидно няма да я бъде. Сблъскаха се правата и ценностите, различните разбирания за права на човека и различните разбирания за ценностите в живота на различните цивилизации. И ако цивилизацията според мен, глобализацията според мен ще бъде обективен процес, който няма как да бъде спрян в икономически смисъл и в, до някъде в логистичен смисъл, но само до някъде, защото новите центрове по всяка вероятност ще имат свои така солидни граници и част от нещата няма да бъдат пропускани между тях, то политическата глобализация вече ще стане невъзможна в многополярния свят. Всеки ще се придържа към своите ценности и ще ги пропагандира там. Ще има ислямски център по всяка вероятност, ще има китайски център. Беше изчислено от икономическа гледна точка, че тези нови центрове, за да бъдат автаркични, трябва да имат поне 300 милиона потребители със среден доход, на какъвто сега имат европейците. Такъв китайците вече имат. Имат американците, имат и европейците, но европейците за тях е големия проблем, че не са една общност. Европейската икономическа общност не може да се нарече, че е в най-добра форма, за да може да осъществи субективна политика като център, който е автаркичен. Така, вашето очакване, понеже отиваме към финал на предаването, очакването за тази димка или дъвка, как да я нарека, Шенген, при условията, новите, които се създават, възможността за нов поток от мигранти, повишение на цената, да кажем, на газа за Сърбия и за Унгария, считате ли, че е реална и че може да стане? Не, ако има политическо решение, а може би за това имплицират някои западни ръководители, когато говорят, че имаме шанс и така нататък, това ще бъде най-много въздушен Шенген. То е само летищата да бъдат с шенгенска проходимост. Останалото няма според мен шанс на дадения етап, включително и заради това, което може би до сега не се споменаваше често, но може да се види в един доклад, който беше публикуван миналата преди 10 дена от една германска група за бъдещето на реформите на Европейския съюз. Те години и половина работиха. И там те са написали, че Европейския съюз трябва да се развива на 4 скорости. Като в 4 различни групи са страните, които желаят да се присъединят по някакъв начин да са в тази общност. Първата скорост е тази, която е най-привилегированата, ползва всички блага. Втората е тази, която не е в Шенген и в еврозоната, е написано в доклада. И аз си задавам въпроса, дали пък това не е причината, заради която ни държат вече толкова години, защото друга причина, освен политическа, няма. Ние отдавна сме изпълнили критериите за това нещо. А що се отнася до въпроса ви, който зададохте, който е по-комплексен, самия Шенген е поставен на голямо изпитание в сегашните си граници от тази мигрантска криза. Те създадоха отново на много места граници, които са против самия Шенген. А дали той ще издържи при един нов евентуален наплив е голям въпрос. Споменахте за нов вид човешки ценности, за нов морал. На една международна конференция преди 20 дни Путин говори надълго и на широко по темата за себедостатъчност и за морал и културни ценности на човечеството, които трябва да се възраждат. Считате ли, че удържавяването на национализма е едно от спасенията на европейските народи? Айде да го кажем само европейските народи. Аз по принцип смятам, че тенденцията в момента върви към засилване на национализмите в света. И тя е реакция на общо взето несръчните опити да бъде наложена изкуствено глобализацията. С така наречените универсални права на човека, с универсализмите, които във всички сфери искаха да бъдат, разбира се, често пъти диктувани от англосаксонската мода. Смятам обаче, че
Също отиването в тази крайност, одържавяването на национализма, колкото и полезно да е до един момент, може да доведе до изкривяване в отношенията с другите, не само държави, но и другите национализми. И особено с тези национализми, които се развиват в държавите цивилизации. Благодаря. Китай, Индия. Благодаря. Влизаме в нова тема. Пак ще ви поканим, ще продължим разговора. Благодаря за днешното участие, господин Радомирски. Аз завършвам винаги това предаване с цитат. Този път си избрах Волтер. Френски просветител, писател, около 1750 година написал: «Войната превръща в диви зверове хората, родени да живеят като брати». Хайде, уважаеми зрители, след нашия разговор и обиколка по горещи точки на света и това, което ни очаква или можем да избегнем, с един дипломат от кариерата Валентин Радомирски, да се опитаме да имаме принос в живота като братя. Или ако не чак като братя, като цивилизовани граждани. До нови срещи, уважаеми зрители!